нулата е куха и дебеличка и прилича тя на смешна леличка. Всички мислят, че е кръгла нула, той на празна бузките издула. Тя изпъчена и горда качи, нарежда се до всички минувачи. Ако е самичка, тя е непотребна, тя е непотребна. Но пък има си най-важно задължение на числата да е продължение. Спазва точно правилата и отдясно се подрежда на числата. Ако до 1 се нареди, брой до 10 и се увери. Всяка цифра трябва нула да си има, нула да си има, нула да си има. Тук поуката е важна и значима. Всяка цифра трябва нула да си има.